Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с изработката на това моделче Трилички. Той е класически модел, много е лесен и по молба на много от начинаещите мои абонати плетачки съм решила да ви запозная с този модел. Аз отново ще използвам прежда Ализе Супер Лана Макси. Това са нейните параметри. 100 грама на 109 метра в грамчето. Използвам този път обръч, който е 4 мм и 80 см му е дължината. Тръбочките са за номер 38-39. Започва се на 42 бримки. Плетем 2 реда опакови от жакардната плетка. 2 реда опакови от жакардната плетка и после ще заредиме тези дупчици. Ще ви покажа как. Ето, завършваме и вторият опаков ред от жакардната плетка. Ще обърнем. Ето го втория ред от жакардната плетка. Обръщаме и сега ще прибавиме тези дупчици. Ще ви кажа как да се разделят. През два кутълци ще слагаме по една дупчица от двете страни. Това означава, че на нас в средата ни трябват 6 бримки. Нашето търлъче е с 42 бримки. Като махнем 6, остават 36. Като ги разделим на 2, от двете ни страни ще трябва да има по 18 бримки и започваме да нанасаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 бримчици. Ето ги 18 бримчици от тази страна. И сега намятаме един път и сплитаме 2 бримчици, намятаме още един път и сплитаме пак 2, намятаме и изплитаме и другите 2, като завършваме с наметка. Това са 6 бримчици, които са в средата. Ето ги. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И от тази страна трябва да са ни останали 18. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Тях си ги изплитаме в опаково до края. Завършваме реда с лицево, обръщаме и този целият ред ние ще го изплетеме в лицево. Даже и наметнатите бримчици, които прибавихме, също ще ги изплетем в лицева плетка. Ето наметнатата бримчица, я взимаме в лицево. Ето и другата наметната бримка, я изплитаме в лицево. Така плетем до краят на
реда. Ето и последната наметната бримка в лицево и така плетем до края на реда. Ето, завършваме реда с лицевата плетка. Вижте какво се получава тук, в средата. Ето. Обръщаме. И сега ще зареждаме наново. Сега ще ви покажа как. Тук си плетем опаково. Ето. Още малко ще стигнем до местото, където трябва да заредиме. Ще ви покажа как да се ориентирате. Ето вижте. Ето ги. Винаги наметката трябва да е от началото на двете бримки и от края на двете бримки. Този си го изплитаме. Правиме наметката. Една бримка. Две бримки. Правиме другата наметка. Тук ще наметнеме в другите две крайни. Една наметка, един куталец, втори, друга наметка. И изплитаме до края в опаково. Ето това се получава, което исках да ви кажа. Тук тези двечките си върват в лицево. До тях винаги има по една наметка. Ето и другите две. Тук винаги има по една наметка. И сега ще ви покажа как да си вкарате белия цвят. Този бял цвят. След като сме минали лицевото, обръщаме. Взимаме си бялата прежда. Аз завързвам така, по този начин. Става по-здравичко. Притискам и започвам да плета с бялото. Значи, искам да ви кажа, че зареждането на метката се вкарва само на опаковата страна. Зареждаме само на опаковата страна. Лицевата си я изплитаме изцяло. Ето сега ще заредим наново. Стигнахме вече до зареждането. Ето го тук. Вижте. Тук. Значи изплитаме тази. Ето ги нашите две. Наметаме. Една бримка. Две бримки. Намятаме. Отиваме в другата страна, където са другите наши две бримки, около които ние трябва да сложиме по една наметка. Ето ги. Намятаме. Едно. Две. Намятаме и плетем опаково до края. След като сме минали с белия цвят, обръщаме плетката и сега, вместо да плетем като другите в лицево, белият ред ние ще го плетем в опакова плетка. До края на реда ще плетеме опакова плетка. Ето това. Ето, минахме с опаково.
До тук и сега ще продължим с основния цвят. Искам да ви покажа тук. Значи правиме една, две наметки с основен цвят. Третата ви наметка трябва да е с бял цвят, за да се получи е това зареждане на цветовете. Една наметка, втора наметка, третата наметка е бял цвят. Една наметка, втора наметка, третата наметка е бял цвят до края. Какво се получи? Една наметка, втора в розово, тази е в бяло. Една наметка, втора в розово и сега ще вкараме отново белия цвят. Или ако по-ви е удобно, ще ви покажа така. Един, два, три опакови редове, четвъртият е с бяло. Един, два, три опакови редове и ще заредиме белият цвят. След това ще вкараме втори бял цвят. Ще плетеме пак една, две розови, пак ще вкараме белият цвят и тогава ще ви покажа как да си направите за петичката и стъпалцето, как ще си го засечеме. Ето, завършваме и този лицефред и вижте какво се получава. Значи тук дупчиците трябва да са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 дупки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 дупчици трябва да са тук. И общо редовете ни, бримките ни, извинявам се, трябва да са 74. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 42, 44, 46, 48, 52, 54, 56, 58, 62, 64, 66, 68, 71, 72, 73, 74. И ще вкараме отново белият цвят. Аз не прекъсвам конеца, когато плета. Сега ще ви покажа как го прибавям. Ето така. Хващам си от тук, вдигам лекичко, придържам и започвам да си плета с белия цвят опаковата плетка. Ето, правиме последно надаване с белия цвят. Надаваме. Ето ги нашите двечките. Изплитаме си ги. Пак надаваме. Изплитаме. Докато стигнем до другите два кутълци отстрани, на които ще направиме пак по една надавка и това са последните надавки за цялото търлъч. Значи, обясних ви преди малко, че са 8 дупчиците, с тези надавки стават 9. 9 дупчици и приключваме с надавките и започваме да оформяме стъпалцето. Ето, нададохме една, две, намятаме и до края си изкарваме опаковият ред. На лицевата страна ние ще плетем пак с белия цвят опаков ред и ще зареждаме за стъпалцето. Ето, след като минахме и последният бял
ред. Това се е получило и сега ще започнем да оформяме стъпалцето. Ще вземем основния цвят, плетем си жакардна плетка с него, ще вкараме белия от жакардна, пак основния цвят, белия, основния и ще завършиме. Или това са общо 1, 2, 3, 4, 5 реда за стъпалцето от жакардната плетка. Ето аз си вземам вече основния цвят и започвам да си плета жакардна плетка от край в край, като редувам основен цвят с бял цвят. Общо трябва да са 5 реда. 1, 2, 3, 4, 5 реда за стъпалцето от жакардната плетка, като редуваме основен бял и с основния ще завършим. То завършваме. Аз се завършвам по този начин. Сега ще ви покажа. Ето така. Хващам от тази страна. Прекарвам тук кутелец. Изплитам този. Пак от тази страна. Промушвам. Пак изплитам. Пак си промушвам и така до края. И след малко ще ви покажа, като завършим, какво точно сме изплели. Ето така, пак си хващате от тук, вкарвате си го едно в друго, изплитате пак по този начин. Може и по друг начин да си го завършите, както ви е удобно на вас. На мен така ми е удобно, така го завършвам. Този го взимам така и сплитам още един път, за да е по-здравичко. И сега ще го завършим. Ето, това се получи. Това е търлъчето. При завършването това е лицевото ръбче. И сега трябва да го зашием. Значи, ето така ще се прегъне. Трябва да се получи ето това нещо. А за да го зашием, ще обърнем на опаковата страна. От тази страна обръщаме така. Много е важно тези вътрешните двата да се срещнат. Тук хубаво го прихващаме. Взимаме си иглата и започваме да го шием. Аз никога не правя възел. Зашивам точно по този начин. Сега ще ви покажа. Така. Оставам малко от преждата. Ето тук. И нея ще я вкарам при зашиването. Ето така. Следвате си лицевият ред. Той като е направен хубаво, сам ви подсказва къде трябва точно да хванете и да шиете. Ето така. Това трябва да се получи. Шиеме от край в край до тук и сме готови с нашите търлички. Ето ги нашите търлички. Готови са. Ако ви е харесало нашето видео, моля да се абонирате за моят канал Хайде да плетем заедно с бутона Subscribe, да натиснете по един лайк и да натиснете и камбанката, за да следите всяко наше следващо видео. Пожелавам на всички весели празници и бъдете живи и здрави! До нови срещи, приятели!